Хюлия позволява на Сехер да си играе с кибрид. Тя нарежда на прислугата да махнат стола на Девин от трапезарията. Шерхът получава адреса на Ямур и Девин. Той си спомня как преди време е заловил Ямур, но тя е успяла да избяга през аварийните стълби на хотела. Неше е отново в депресия и се скарва с дъщерите си Ямур и Девин. Лейля звъни на Девин и я моли да се видят и поговорят. Вечерта Ямур се прибира и заварва Шерхът пред дома си. Тя побягва, а той опитва да я залови. Ямур взима камък и го удря в главата, а след това го напръсква с лютив спрей по очите. Успява да му се измъкне, Лейля уверява Девин, че нея е поканила да се видят, за да я сдобри с Аслан, а защото иска да се сближат. Съветва е да не бъде като нея и да се бори с Хюлия Сойкан и да отстоява позицията и любовта си. Лейля се разплаква и споделя с Девин, че наскоро е починала голямата й любов, а сега съжалява, че не се е борила за него, а е склонила пред Хюлия. Джансин посещава Аслан и опитва да си легне с него, но той я отрязва с думите, че е женен и обича жена си. Джансин си тръгва, а Девин пристига и иска обяснение от Аслан за всички неща, случили се напоследък между тях. След караницата тя му признава, че го обича. Той го целува и двамата се сдобряват. Ямур казва на Еко, че много иска да бъде с него и той никога да не я напуска. Еко отвръща, че винаги ще бъде с нея и допълва, че много я обича. На сутринта Девин се събужда, а Аслан я изненадва с богата трапеза. Лейля отива да си вземе изследванията от болницата и научава, че е болна от смъртоносна болест – артериовенозна малформация. Болестта е напреднала, а операцията е рискована. Затова първо ще пробват да й повлияят с лекарства.